И просто хора, ние ще играем Minecraft в Soplex. Както видите, аз си промених скини, защото онзи ми омръзна и с него за да спечели скиновете в креатив. Така ние ще направя едно ревю на сървъра. Така, сървъра не е премиум, като казвам дръжкото, не знам дали казвам. Така, ето може да разгледате спауна, има Survival, Skyward 2. Creative 2, Creative, Skyblock и Blue Battle. Така, това е Soplex. Така да покажа... Какво да покажа? Така, има някакъв дракон. И... Какво да покажа? Така, ще започнем с първия ларп. Кой да почнем първо с нашия Blue Battle. Така, да ви го покажа. Ето, тук натискате табелите и отидете, но аз сега няма да играя. Просто правя едно ревю и тук може да си джъмпите и такива. Така, тук да се махаме. Така, да отидем към следващия ларп. Villager Defense. Така. Ето, това представлява Villager Defense. Трябва да читая селените от тези зомбита. И това е, да, да се махне тук. Хубава е тази писма, не е толкова зле, няма да разписа само тая. И Skyblock да ви кажа. Skyblock. Така, ако искате да си отидете в вашия плод, пишете из. Така, аз имам нещо са бъгнат, като ги моят приятел ма добави и нещо изчезва. Така, ето го чувствате, там го чувстваме. Това да. Да се махнем от едната. Интересен е сървъра, само да се заиграете. Skyblock е Survival. Да видим Survival. Ето го върп Survival, аз съм се развивал тук. Да го разпъвам си. Кой се прави така? Кой се прави? Не знам някакъв. Така ми това е, да. Това е Warp Survival. Тук няма ларпове, виждате. Като ми пише Warp. Warp. Blue Battle само има. Имам само Blue Battle. Така да преминем към Survival 2. Така, гаден, защото кафете на пипи, убиват и директно и това е така. Да съм кит, ето ги броните за китовете. Така да напишем кит. Така, тук и долу. Така тепса. Така да се маха айтеми. Кит. Power. Така. Ако книга, която някакси глупости. Така и така нататък разгледайте там книгите. Ето. Така се махаме от тук. Да отидем на следващата арена. Skywars. Ние сме играли много пъти. Трябва да го помните. По задните ми клиповете по Skywars едно, където съм снимал тук. Ти са кога са променили? Да. Така ето го Skywars едно, скачаш ли започвате играта. И тук са, които са топкилърите. Аз имам някъде 924 точки, написах гъга. Така се махнем от тук. Отим на Skywars 2. Тук пак са същите точки. И още два ларпа ни остават и да приключвам тук. Аз правя едно просто едно ревю. Така ето го и Skywars 2. Тук скачате и така пак като напиша Г 224 точки. Тук има някакъв джъмп, който е много лесен. Но на мен сега не ми се джъмпи. Да се махаме и отиваме на Creative. Така. И още два ларпа и да приключваме епизода. То няма друго какво да показвам. Аз искам да направя повече ларпове в този сървър. Така ето го и моя повод. Да, това представлява Creative. Може да се купувате VIP такива глупости.
Както виждате, аз какви хубави айтъми имам. Имам принтер честа, но да, това е всичко. По креатив. Едно, да. И да кажа креатив, да. Така, и последния ларп креатив, да, много ясно. Така, креатив 2, може моя пост. Това представлява креатив 2, пак същото. Абсолютно същото. Е това. Тук няма нищо за показване. Същото е. Това ще е от мен. Дойте го спална. Така, и това ще бъде от мен, да ме харесате тук, така може да харесате и да не забравяйте да се абонирате, коментирайте, оценявайте. Мога да покажам, оценявайте. И чао!